Здравейте, скъпи приятели! И така настана времето, когато реших да посетя планина Странджа малко по-навътре. Бях с едни приятели и си набелязахме определен маршрут. Първото място, което решихме да посетим, е местността Бакърлъка, която е съвсем близко до Созопол, преминавайки през Равадиново и хващайки пътя за Веселие, прави се едно отклонение и нагоре се стига до самият връх. Наричам го връх, защото е с надморска височина 376 метра и оттам се открива една удивителна гледка на целият Бургаски залив от нос се мине чак до устието на Ропотамо. Официалното име на Бакърлъка е Меден Рит. И въпреки, че промяната на името е направена преди десетилетие, името Бакърлъка си остава популярно. Редът е дълъг около 20 км и е широк около 3 км с продълговата форма и върви успоредно на Черноморското крайбрежие. Самият Меден Рит представлява естествена гора, която някога е защитавала равнините около Созопол от потенциални нашествия от към сушата. Тракийците изключително много са уважавали гората и допълнително са укрепили тази естествена крепост. В основата си са дъбови гори, но се срещат и габър, акации и по-ниска растителност. Бакърлъка и по-скоро неговата цялостна конфигурация е най-източната част на Странджа. Там има места, където е подходящо за скално катерене. От височината много добре се наблюдават и островите около Созопол, полуостровите, където са Атия, Черноморец и самият Созопол. В района могат много лесно да бъдат видяни долмени. Това са древни тракийски гробове, изградени от огромни каменни блокове, всеки от които с тегло над 1-2 тона. Все още не са правени някакви регулярни археологически проучвания в района, но има остатъци от стари сгради, които са били открити наблизо. Предполага се, че в дъбовите гори близо до Бакърлъка е съществувало голямо тракийско селище. По-късно това селище е станало част от територията на Аполония. И само като едно допълнение ще ви кажа, че самият път след отклонението на Веселие е доста стръмен и не много добре поддържан. Така че не е лесно проходим и е по-подходящ за коли, които имат по-висока проходимост. Thank you.
Така, следващото място, което бяхме решили да посетим, е село Младежко. След Меден Рид поехме към Веселие, преминавайки през Ясна Поляна, Ново Паничарево и Крушевец, където направихме малка почивка. В центърът на селото има едно много хубаво заведение, където човек може да отмори и да продължи нататък. Стигайки до село Младежко, където се намира и самата река Младежка, можем да разгледаме околностите и да се потопиме в тайните на Странджа. Самото село Младежко отстои на около 55 км от Бургас и на 36 км от северно от Малко Търново. Самото село е разположено в непосредствена близост до изворите на река Младежка. В района на селото могат да се видят леярниците, пещери, които са били обитавани в античността. На километър и половина западно от Младежко са останките на най-голямата късно антична крепост за българската Странджа, голямото кале. За да стигнете до екопътеките, минавате през цялото село. В края на селото има паркинг, където оставяте колите си и продължавате пеша през реката. Минава се през мост над реката и малко след това започват екопътеките. Те се разделят на две, но без значение коя ще вземете. В края си те имат малко стръмна част и с умерен ход, не повече от 20-30 минути ще ви трае, докато стигнете до изворите. Река Младежка е дълга около 40 км. Влива се в река Велека, близо до тракийски лагер под Петрова Ниво. Старото й име е Карамалък, което в превод значи тъмна река. Така се е наричало и самото село до 50-те години на миналия век, когато е преименувано на Младежко заради младежите, които са изграждали пътя по реката. Има останали 6 моста от този период, но само 2 от тях са възстановени, а останалите са срутени. В бистрите води на река Младежка може да се лови пъстърва. Множеството пещери при изворите на реката се обитават от многочислени колонии на прилипи с голям брой ценни видове. Странджа е важно място за опазването на прилипите в България. Тук са установени 24 от всичките 33 вида за страната. Близо до селото и до реката са изградени басейни, в които студената вода на карстовият извор се използват от почитателите на нетрадиционната медицина за лечение на болести, на нервната система и сърдечно-съдови заболявания, най
вече през август месец. Славата на вировете с стъковите вода се носила още по турско време. Говорило се, че тя помага на хора и животни. Местността Голямото кале е на 1 км западно от село Младежко и там са открити останки на най-голямата ранновизантийска крепост в Странджа. В центъра й се намира пещерата Калето, която е открита керамика от късното средновековие, 12-14 век. Районът е особено живописен, тъй като е изграден от каньоните на реките Близнашка и Евронозовска. В близост се намира наблюдателна кула, интересен древен замък в района на Калето, който дава възможност за панорамни наблюдения и за възможността да се насладите на красивата гледка. Замъкът, за който споменах, в района на Калето, е изграден от дърво и е малко като наблюдателна кула. Следващият обект, който бяхме набелязали, е село Брашлян. Намира се на 15 км северо-западно от град Малко Търново. Сгушило се сред китна котловина, обрасла с дъбови и букови гори. В района се намират поляни, обрасти с росен, свързани с поверието за чудесната му целебна сила през определено време от годината. Сегашното селище датира от края на
17 и началото на 18 век. Преди това хората били пръснати в няколко колибарски селища – Живак, Селище, Юрта и други. Поради зачестилите нападения от черкези, татари и турци, решават да се обединят и се заселят на едно място. Избрали сегашното му местоположение, защото било естествено защитено от ограждащите го височини и имало естествени водоизточници. Старото име на селото е Сърмашик, а настоящето е негов буквален превод. През 19 век селото е голям скотовъден център. През 1982 година селото е обявено за архитектурен резерват. 76 от къщите в него са паметници на културата и са типични представители на странджанската архитектура от 18 и 19 век. Следващият интересен обект, който решихме да посетиме, е водопадът до Козак. Той се намира на около 7 км от Малко Търново, преди село Стоилово. Близко е до шосето. И надолу води кратка пътечка, която не е трудна за ходене. Има указателните белки и удобно място за паркиране. Самият водопад до Казак е малък, но мощен и изключително атрактивен за туристите. Там, където падат пенливите води на водопада, се е образувало малко езерце. Можете да се радвате на студената и бистра вода, на тишината и птичите песни. Самият водопад е висок около 5 метра. Водите му падат на много струи и се леят върху скалите, което създава усещане, че водата сякаш блика от всякъде. И всичко това на фона на Странджанската гора. Водопадът носи името на реката, която го захранва, която пък е приток на река Айдере от поречието на река Велека. Красив и запленяващ водопад. Самото име до Козак означава 9 извора. Районът около водопада е с статут на защитена местност от 1991 година. Местността обхваща красив карстов район при река до Козак с едноименния водопад и на непресъхващите 9 извора. По поречието и има места за отдих и риболов. До самият водопад също има заграден заслон с огнище. Защитената местност до Козак е обявена с цел опазване на естественото находище на Кримски чай. Тук се намира най-компактно
от разпокъсаните в околността негови естествени находища. На около 200 метра преди водопада до Козак, отясно по пътя за Малко Търново и село Стоилово, започва една от най-популярните екопатеки в природният парк Странджанска горска пътека. Посещението на водопада до Козак е предизвикателство за всеки, който иска да усети красотата и величието на странджанската природа. Затова горещо ви го препоръчвам да отидете там и да се потопите в дебрите на Странджа, съзерцавайки нейното богато разнообразие. Последното място, което ще посетим от нашето пътуване, е Малко Търново. Градът се намира в Югоизточна България и е център на едноименната община в област Бургас. Намира се в непосредствена близост 9 км от българо-турската граница. През града минават Европейски път Е-87. Малко Търново е разположен в сърцето на българска Странджа, в средата на котловина между реките Резовска и Меча река Айдере, на 350 метра над морска височина. Градчето е обградено от горищите възвишения на планината. Малко Търново и околнището му предлагат изключително богато разнообразие на природни дадености, вековни гори, многобройни извори, причудливи скални образования, множество пещери и други. В съчетание с уникалната си природа, районът увеличава своята привлекателност
с неизбримия брой на културно-исторически паметници. Останки от перкийска култура, крепости, светилища, могили, манастирчета, така в Странджа наричат параклишите. Църкви, стари странджански къщи и така нататък. Районът на днешният град Малко Търново е населяван от най-дълбока древност. Множество пещери, мегалитни паметници и други праисторически находки свидетелстват, че тук е имало първобитно население. Първите известни обитатели, които идват по тези земи към пред второ хилядолетие преди Христа, са траките. До сега липсват положителни сведения кога е бил основан Малко Търново на днешното си място. Противоречиви са и тезите за произхода на името на селището. Според една доста разпространена легенда, градът е основан от великотърновски боляри, които след падането на престолния град от османлиите през 1393 година са дошли тук. Според друга легенда, пък името на селището се обяснява с изобилието на бодливив трън, който растял около извора големия Врис. Намира се днес в центъра на града и представляваш един от символите му. Първоначално Търново се е видоизменило на Търново, за да се отличава от старата българска столица, му добавили Малко. Заслужаваш внимание е и градският музей, археологически, исторически и природонаучен. Малко Търново може да се похвали с културно-историческите обекти, някои от които са не само от национално, но и със световно значение. Към тях се отнасят тракийският култов комплекс в местността Мишкова Нива, тракийските гробници и могилен некропол в местността Пропада и тракийското скално светилище в местността Каменска Бърчина. Днес Малко Търново е изправено пред ново предизвикателство, при което с умело използване на уникалните си природни дадености и множеството културно-исторически паметници има всичките шансове да възвърне предишният си блясък и дори далеч да го надхвърли.